Уважаеми дами и господа, скъпи гости, уважаеми съграждани, добре дошли на откриването на 11-та туристическа борса, вашата ваканция Бургас 2012. Организирана от Бургаска регионална туристическа асоциация под патронажа на Министерство на икономиката, енергетиката и туризма, областният управител на област Бургас и община Бургас. Имам честа и удоволствието да поканя тук пред вас един от нашите патрони, човек, който неминуемо през годините доказва, че държавата стои зад политиката на нашата община в развитието на туризма. Човекът, който следи държавната политика в областта на туризма тук в Бургаска област. Областният управител господин Константин Гребенаров. Добър ден, уважаеми приятели на туризма. Изключително съм доволен, че за 11-ти път днес се открива туристическата борса, вашата ваканция в община Бургас, в град Бургас. За мен е удоволствие, че аз лично за трети път присъствам на откриването на борсата. И което ми прави най-много впечатление, това е увеличаването на участниците. Това означава, че организаторите, които искам да ги поздравя, си вършат както трябва работата, с което освен чуждестранните участници, които привличаме и са повече, така и участниците от нашите общини също са повече, което е много показателно и похвално. Тази година мотото на борсата е културен и поклоннически туризъм. Действително това нещо не е ново за нашия район. Не е ново, защото всички архитектурни, археологически паметници ние ги имаме от хилядолетия. Новото е, че с подкрепата на държавата тези паметници започнаха да стават достояние както на нашите посетители и гости, така и на жителите на нашата област. Знаете, че само преди няколко месеца се пое една инициатива от правителството, с която бяха отпуснати средства на голяма част от археологическите обекти на територията на Бургаска област, която да бъдат възстановени и направени достъпни за гостите и жителите на нашата област. Освен това, съвсем наскоро бяха реално отпуснати 605 000 на 4 общини и обектите, които са в най-голяма готовност, да могат да бъдат това лято предоставени за оглед и посещение на нашите гости. Знаете, че всяка година, бих казал, туристическата карта на нашата област се увеличава. Знаете за последните разкопки на територията на Бургас, това е Аква Калиде, където ще бъде възстановени старите минерални бани. Няма да говоря, но ще спомена за откритията, които станаха последно време в Созопол, които в интерес на истината дадаха световна слава на нашите археологически и поклоннически туризъм. Тази година тук на тази борса ще има чуждестранни участници, които са много по-напред от нас в този вид туризъм, така че ще обединим опит с тях, но все пак не трябва да забравяме, че България е на трето място по притежаване на артефакти в света. След Гърция, Италия, ние сме на трето място, така че знаете каква работа ни предстои и в бъдеще. Желая успех на борсата, на добър час! Удоволствие е за мен да поканя тук пред вас директора на дирекция туристическа политика към Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, госпожа Мария Иванова. Добър ден, уважаеми дами и господа! Изключително удоволствие за мен да бъда днес тук сред вас, и то за поредна година, за да мога на първо място от името на министър Добрев, от името на замминистър Иво Маринов, да ви приветствам с добре дошли на 11-то туристическо изложение вашата ваканция в Бургас. Да побързам да благодаря на организаторите,
Бургаската регионална туристическа асоциация в лицето на госпожа Нилова за партньорството и подкрепата на община Бургас, това нашите любезни домакини и на областна администрация Бургас. За приветствие към всички участници, всички гости, давам думата на госпожа Силвия Несторова, началник отдел туризъм към община Бургас. Здравейте от мене, уважаеми гости, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги. От името на кмета на община Бургас и от мое име искам да ви поздравя с поредната туристическа борса. Както преди мен си спомена, всяка година Бургас става все по-красив и по-уреден. С което се надяваме наистина града ни да заеме едно от първите места в страната по развитието на културен, религиозен, спа и всякакъв вид туризъм, защото Бургас наистина го заслужава. Заслужава го със своите природни дадености, с географското си положение, с хората, които тук работят и се трудят в тази сфера. Чисто по-български, нашият гост от Италия, господин Джино Верочи от Терамо. Добър ден. Good morning to all. Welcome. Добър ден на всички вас. I am here in representing the consortium who is implementing the European project, funded European project Recultivator. Тук съм в качеството си на представител на един голям европейски проект с названието Recultivator. The aims of this project is to individuate and use the cultural religious heritage to help the territory in growing and developing. Целта на този проект е да индивидуализира регионалните характеристики на всеки един регион в областта на религията и културата. Нашата основна цел е да подпомагаме развитието на териториите и в крайна сметка това да доведе до развитието на целия сектор. Thank you very much. Благодарим ви. Дами и господа, това беше Джино Верочи от Терамо, Италия. А сега за официално откриване на 11-та туристическа борса, вашата ваканция Бургас 2012. Имам удоволствието да дам микрофона на госпожа Соня Енилова, председател на Бургаската регионална туристическа асоциация. Добър ден и от мен, скъпи гости, скъпи приятели, скъпи партньори. Бих искала да благодаря сърдечно на всички, които сте тук, всички, които ни подкрепяте, така че за 11-ти път в Бургас да се случи тази хубава проява, да покажем, че наистина Бургаска област е най-силно развитата туристическа дестинация в България, а също така виждате, че вече сме и водеща туристическа дестинация в предлагането на религиозен и културен туризъм в България в рамките на Югоизточна Европа. След като нашите партньори от Гърция, Италия, Унгария, Румъния, които са тук, го признаха, считам, че това е достатъчен факт и така ни дава основание да работим още по-упорито, да налагаме Бургаска област не само като морска туристическа дестинация, но като дестинация, която предлага туризъм в 4 сезона. Още веднъж бих искала да благодаря на нашите партньори в лицето на Министерство на икономика, енергетика и туризма, на господин Гребенаров като представител на областна управа Бургас, областен управител, община Бургас, както и всички общини, членове на нашата асоциация, които участват тук със свои щандове, със свои продукти, на професионалните гимназии по туризъм в Бургаска област, в Бургас и в Поморие, които имат свои щандове,
Каня ви да ги посетите и също така, ако се интересувате повече за обучението на вас, вашите деца, ваши познати, да ги насочите, защото наистина туризма има нужда от добре подготвени и квалифицирани кадри и ние разчитаме основно в подготовката на тези кадри на учебните заведения, на музеите, а също така и на всички наши партньори, които биха желали да промотират своите продукти и услуги тук. Още веднъж искам да ви благодаря, да ви пожелая приятно разглеждане на изложението, а ние възнамеряваме да покажем на нашите чуждестранни гости част от тези обекти, които представляват интерес за религиозен и културен туризъм по нашето Черноморие. Добре дошли и заповядайте в сградата на операта. Thank you.